много категорична победа днес. Как видя двубоя? Ами, мисля, че се поставихме добре. Използвахме нашия силен сервис, който ни помогна доста. И мисля, че се получи един добър матч за нас. Успяхме да тренираме нещата по правилни на тренировка. И мисля, че всичко беше наред в този матч. Чувствам се много добре. Особено с наближаването ни на следващия матч в Национална лига. Всички момичета се чувстват добре, екипни сме и се надяваме напред да направим много добър матч. Наистина, показвате, че сте един страхотен колектив. Да, наистина сме много добър колектив. Момичетата постоянно сме заедно. Мисля, че това много ни помага за тези матча и за матча в Национална лига.